Да те се гонеха там. Не се събдили. Много си играеха. Много си играеха двамата с камера. Тя на колко? Някъде... Малко по-голяма. Не си една година, мисля. Значи няма никакво. Долу горе на една вътре. Една Как вземат храна? Да. Еми така става. Батак. Ще го измерим. Мога да издържам. Аз съм точно на реда. Дете веднъж като спечели. Не ми даде да си взема. Да ги спомням си го. Трябваше да го имам. О, аз пак на... Ето го. Сигурно е дошъл. Защитата на Каварна от мъжество се превърнала в подвиг. Укрепленията падали едно след друго, разклатени от генерийския огън. Жителите гинали, но останали на позициите на последния си дъх. Вълците пощадени от снарядите, падали в ръкопашни схватки. Останете така, вземете колата и горе, чули? Освобождайте. Вземам чанката, да вземеш, виждаваш кола, да вземеш Време било да се спасяват жените и децата.
Част от тях напуснали града, други се укрили в укрепените къщи, в църквата и училището, които мъжете били готови да защитават до последен дъх. Паднали и последните гнезда на съпротива. След дни на героична отбрана, мародерите нахлули в града, екнали писъци, избухнали пламъци на горящи сгради. Повече от половината къщи в Каварна, над 150 били изгорени. В сраженията загинали около 100 защитници, а избитите мирни жители от Каварна и околните села били над 1000. Пълното унищожаване на останалите в Каварна българи е предотвратено от един доблестен арменец – Еранос Ераносян, телеграфист на турска служба в Балчик. Без да поиска разрешение от началниците си, той пуснал телеграми до посолствата на великите сили в Цариград. В този момент избиват християнското население в Каварна, която е на половин час път от Балчик. Ако никоя човешка помощ не дойде, до утре всичко ще бъде свършено. Направете тази телеграма достояние на всички посланници. Дипломатите принуждават високата порта да изпрати редовна войска, която да озапти върлуващите мародери. В Каварненския залив пристигнали броненосците Едрин и Измит. От тях слезли 3 взвода морски пехотини. Еранос Ераносян бил заедно с редовната войска, за да довърши делото си за спасяване на Каварненки. Арменският телеграфист пада пронизан от черкески куршум. Нападателите знаели кой е известил чуждестранните посланници за случващото се и не пропуснали да отмъстят. Пехотинците разгонили башибозука и отвели оцелелите жители към корабите. Разграбеният и наполовина опожарен град опустял. Мародерите се оттеглили в търсене на плячка другаде. След около седмица оцелелите каварници започнали да се завръщат в опустошения град. Някои от тях се включили като доброволци, разузнавачи и помагачи на руските войски. Водачът на каварненското въстание Амира оглавил доброволческа чета, която до края на войната действала в турския тил и защитавала християните в Добруджа. За заслугите си той бил награден с медал от командването на Долнодунавският руски отряд. Със своето мъжество, храброст и дадени стотици жертви при защитата на града си,
каварненци се изравниха с подвига на Перущица и Батак. Каварна се вдигна в защита мъжествена, в кърви потъна, из пепелища израсна. Уважаеми жители и гости на град Каварна, Вижте, там има важни действия. Дай ми първо да ходиш. вие станахте свидетели на военно-историческа възстановка, защитата на Каварна, подвиг и мъжество, организирана от община Каварна и 46-ти пехотен Добрички полк, с участието на регионални клонове на Национално дружество Традиция и патриотични клубове от страната. Аплодисменти за всички участници!